Хей ти, непрекъснато наблюдавам около себе си изключително кадърни хора, изключително дейни хора, които всъщност работят в автосервизния бранш. Хора, които са покрай мен, дали чрез обученията, които правиме, дали това, че вече имат някои от учебниците, продукти и така нататък. Хора, които споделят непрекъснато какво се случва при тях, какво е положението покрай карантината, коронавируса и всичко останало. И честно искам да споделя, че ми е супер тегаво за тези хора, супер гадърни хора, които падат поради липсата на адекватна стратегия, поради липсата на трупане на знания в времето, неща, които в моменти като този да им помагат и да дигат доверието в тяхните клиенти, защото сега в момента какво се случи? В момента това, което стана като обстановка навън, клиентите, хората, които си доверяват автомобилите на сервизи като нашия, като всички останали, преразгледаха самата стратегия, по която доверяват автомобилите си, по която доверяват от ресурсите, с които разполагат. И наблюдавам, че клиентите в момента правят едно единствено нещо. Виждат кои са най-адекватните за услугата, която търсят, без значение дали е заболека, лекар, сервиза, автомобила, аптекар и така нататък. Виждат кой е най-адекватния и свитите ресурси, които имат, ги дават при него. И всички останали, които по някаква причина не са развивали уменията си, не са давали достатъчно стойност на своите клиенти през времето, отпадат и си казват, еми, всъщност работата падна, то вече няма какво да правим, почваме да освобождаваме екипите, няма кой да влезе, няма с какво се работи и така нататък. И това е самата истина. И съм напълно съгласен тук, че това е най-логичният избор на клиентите. И много хора ми задават въпроса, Крис, защо така се получава? Защо при вас е пълно? Защо когато и да дойдем при вас, постоянно подени се заети, няма как да се влезе веднага и така нататък, дори и в моментното положение. Истината е, че всеки един от нас, без значение в кой сектор работи, щом е в сферата на услугите и обслужва клиенти, има така наречената клиентска банкова сметка на доверието. Това е една сметка, която идвайки клиент при нас и доверявайки се на нашите услуги, нашите компетенции, нашите умения, ние отваряме една такава невидима сметка помежду си. Проблема на повечето хора е, че не разбират за тази сметка и това, което правят сервизите, е, че постоянно теглат от въпросната сметка, постоянно се опитват да правят тези транзакции към тях, без да внасят. И когато дойде момент като този, момент в който се нуждаем да вземем кредит на доверие от нашите клиенти, нашите сметки при тях са на червено. И когато ги потърсим по телефона, ало, здрасти, какво се случва при тебе, как са нещата, добре ли си, има ли болни и така нататък, темите, които са актуални в днешно време, установяваме, че клиента няма много голяма нагласа да си говори с нас. Привет Михаил, привет Митак, привет на всички. Клиента няма особено голямо желание да си говори с нас и гледа възможно най-бързо да отбие номера и да приключи разговора. Това се случва, защото нямаме достатъчно вложения в тази сметка на доверието между сервиз и клиент. И това си го говорим много често с хора, които идват на менторски пакети, хора, които ползват личните консултации при нас и така нататък. И това е една стратегия, която ако сервизите разберат нещата, връзка, клиент, сервиз, се получават на съвсем различно ниво. И когато дойде момент на криза, когато дойде момент
на карантина, познайте, когато звъннем на клиента, когато си поговорим с него, той се радва на ни чуе, той е този отзивчив човек, който се радва, че сме се поинтересували от него. Защо? Защото ние в момента искаме да изтеглиме от банковата сметка и да ползваме този кредит на доверие. Как става това нещо? Това нещо става чрез умения, чрез знания, чрез стойност, чрез различни неща, които много често, ако се замислите, при вас липсват в отношенията. И доста често това, което ми прави впечатление, е, че повечето хора се опитват просто да направят транзакцията в края на деня, обслужвайки клиента. Изключително важно е да влезат едни пари в касата и без значение какво после се случва с въпросния клиент. И това си говоря с различни хора, които ми зададат въпроса. Криса, как се излиза от това положение? Какво трябва да направим? Какви са мерките, които трябва да се вземат? Каква е стратегията? Всъщност, сега, в момента, това е най-доброто време за инвестиция в нашите знания, умения и стойност, която да даваме на базата на тях към нашите клиенти. Горещо препоръчвам учебника за ремъчно и верижно задвижване. Дигна знанията на супер много сервизи в последните месеци и се превърна в тотален бестселър. В него има не само за ремъчното, верижното задвижване, има и за това как да даваме стойност на нашите клиенти. Нещата, които всъщност са правилата на новото време. И ако искате, нека разгледаме заедно какво всъщност се случва в конкретния учебник, за да не си говорим просто във въздуха. Ето тук. Започваме с едно приятно съдържание. Неща, които може да намериме в учебника. И започваме с един увод, който е за всеки един от нас, без значение дали е механик, дали е собственик на сервиз, дали е приемчик, дали е част от екипа, дали кара колите, дали мие колите в конкретния сервиз. Това е просто за конкретния човек. След това се гмуркаме надълбоко какво точно се случва с двигателите 1.8 и 2 TFSI. Знаеме, че генерация 2 е един от най-масово разпространените мотори. Минаваме през типизирани проблеми, кои са нещата, какво ни очаква, с какво се бориме, как се бориме, какви са подобренията. Минаваме през още типизирани проблеми, минаваме през устройството. Супер много хора се опитват да решават проблемите, не разбирайки устройството на конкретен агрегат, на конкретен автомобил, как работят нещата и опитвайки се да се разфокусират в супер много марки, модели, автомобили, двигатели, кутии, агрегати и така нататък, което за мен е тотално грешна практика и сегашната ситуация ще отсее супер много хора, но този учебник е само за хората, които искат да продължат напред, хората, които искат да се дигнат. Например, е тук мога да дадем малко стойност за всички хора, които си мислят, че след демонтаж на цилиндровата глава, задължително тя трябва да се носи на шлайф. Това е нещо, което си говорим в въркшопа за ремъчно и верижно задвижване. И това е грешна практика, която е останала от време, но още когато се движиха жигулите по българските пътища. Истината е, че модерните глави имат само няколко възможности за шлайф и след това са за бакулка, след това са за кофта и доста често това, което се получава е, че просто някой е поредния, който шлайфа тази глава и след това установява, че като я сгуби, клапаните започват да опират в буталата. Така че такива неща са описани.
разглеждаме, ето тук, един от познатите проблеми. Правил съм изключително много включвания за този проблем с лагерната опора, как се износват нещата, как спира да качва масло, как имаме различни проблеми. Разбира се, говорим и си за верижното задвижване, всички компоненти по него и как могат да се спънат и всъщност кои са типизираните неща. Говорим си как мога да замениме нашето верижно задвижване, за какво да внимаваме точно, какви са разликите между 1.8 и 2 TFSI, какви грешки ни съвпъстват, какви са нещата. Имаме различни бонуси като типизирани проблеми. Имаме установени случаи, които са минали през нас, снимки от сервиза и така нататък. Имаме тук добрите стари проблеми, неща, които е хубаво, ако се занимавате с тези мотори, да знаете, за да не изпадате в ситуации, в които клиента ви пита нещо, което е съвсем елементарно и вие му говорите глупости и после се оказва, че той си купи учебника, защото има 1.8 или 2 TFSI, искал да разбере повече и сега то облак, нищо не става от него. Нищо не разбира, че хова при друг човек. Системата помпа дюза, изключително устаряла вече система, но все още има супер много колеги, които непрекъснато ме питат, Крис, нещо не се получава при тази система, виж къде са нещата, дай да видим какво се случва, дай да видим защо не работи, защо тресе този мотор. Изключително много пропуски, много неща, които все още се пропускат. Абсолютно всичко описано, кое как се прави, защо се прави. Ако откаже някакви компоненти, какви са всъщност симптомите, които наблюдаваме. Как се обслужва помпа дюзата, умния датчик на коляновия вал. Какви са нещата, как се сменява, за какво трябва да имаме, какви са най-често допусканите грешки. Разбира се, добрия стар кабелен сноб, който никой не намира смисъл да го сменя и всъщност 98% от проблемите се оказват в него. Разбира се и нашите крепежи, които на пръв поглед изглеждат много запазени, но когато ги премериме спрямо новите, установяваме, че с няколко десети са се разпънали от стягането и това е проблема за неработа на нашата помпа дюза система. Които дразнат супер много клиентите. Говориме си за стенда за заключване на валове, когато се налага да демонтираме глава или пък да сменим валове. Неща, които супер често се пропускат, след това се чудиме защо моторите не работят. Така, супер тегаво е с една ръка. Разглеждаме някакви компоненти, които често създават проблеми. Дросел клапи, от които мотора не пали. Един датчик, заради който супер много DPF-и са умрели във времето и са изрязани от колите. Просто някои хора не знаят, че този датчик отговаря за регенерацията на филтъра и не знаят кои са всъщност каналите, на които могат да чекнат какво точно се случва. Си говориме за различните проблеми, свързани с обтегачи, с раздвижни колела и така нататък. Разбира се, с добрите стари зъбни колела, които доста често при смяна вериги се остават старите. После клиентите се чуват защо веригите им тропат пак при палене и така нататък. Все неща, които най-вероятно са доста полезни и ще дадат много нови умения. Разбира се, отиваме и в генерация 2. Това са моторите след 2012 година. Виждаме как се случват нещата при тях, какво трябва да внимаваме, как се сменя верижното задвижване, какви са нещата. Какви са проблемите, които наблюдаваме.
всичко описано детайлно с снимкови материали, от какво тресе нашия 3TD и второ поколение, какви са проблемите с валовете тук, какви са проблемите с горния картер, с ето този любим клапан, който причинява загуба на антифриз, с нашите гарнитури глави, какво точно се случва с тях, къде аджаба отива нашия антифриз. И когато си с една ръка, нещата се получават по много, много тегъв начин. Минаваме към 1.4 моторите, към филтрите за картерна вентилация, нещо, което изключително често се пропуска, нещо, което не се знае, че се заменя, нещо, заради което масово се демонтират глави за смяна на гумички, турбини за рециклиране, защото клиентът се оплаква от загуба на масло. Истината е, че това е консуматив в съвременните мотори и се заменя на всеки 80 000 км. Всичко описано тук. Имаме различни неща, които е хубаво да знаем, когато нашия клиент ни попита. И както за водата в маслото, така и за парите, така за филтрите, които образуват въпросните пари и така нататък. И още много неща в конкретни учебники. И следващия път, когато се зачудиш всъщност как да нормализирам нещата, как да имам работа, истината е, че първо трябва да подобриш теб, трябва да подобриш своите умения, своите знания, трябва да подобриш стойността, която даваш на своите клиенти, и това като един магнит, който първо трябва да го захраниш, за да може той да привлече клиентите, които искаш да дойдат в твой сервиз, защото в другия случай се опитваш да си този магнит, който е просто парченце ламарина, парченце с желязо, и се опитва да привлича клиентите и се чуди защо всъщност магнита успява, а той не. И горещи препоръчвам, чекни линка по-горе, виж как може да се добие с този или пък някой друг от учебниците, без значение всъщност, виж как може утре да си с малко по-добър от днес. И този учебник не е за хората, които си казват, оф, мързи ме сега да чита, оф, това ли е начина наистина, оф, аз не вярвам в тия неща. Този учебник не е за тези хора. Този учебник е за хората, които наистина искат да оправят положението, хората, които наистина искат да задвижат колелата. И запомнете, че сегашната ситуация е добрата стара цедка, която вече отсява супер много хора от пазара. Вече виждаме изключително много колеги, които затварят, колеги, които освобождават екипи, колеги, които казват, еми, всъщност нещата вече не се получават, всъщност ние ще търсиме ново прозвище, нови възможности, нови неща, които за мен са абсолютно алогични. Защо? Защото супер много от нас сме давали газ да се развиваме в тази сфера, в тази индустрия. Супер много сме говорили, сме се опитвали да спечелиме клиентите, и в даден момент като този предаваме на първо място себе си, после екипа и след това хората, които сме опитвали да заблуждаваме, да лъжеме и така нататък. Така, да видим какви са вашите коментари. Така. Илия казва, браво Крис, не съм механик, но знанията за поддръжката са много ценни. Всеки ден научавам нещо ново и полезно от теб. Ева, радвам се и благодаря за обратната връзка. Надявам се, че тези кратки включвания
са изключително полезни за вас. Горещо препоръчвам, чекнете линка по-горе, вижте как да оправите ситуацията и как да задвижите колелата по време на криза. Вижте как да не сте онези елементи, които пазара ще отсее през добрата стара цетка и ще изфъли встрани от пътя. Пазете се и се усмихвайте изключително много.